Да си припомним какво се случи в Югио до сега. Какво е това нещо за Бога? Не знам, прилича на знаците на тъмните белязани. Земетресение! Може би. Там е бил първият диенергиен реактор. И подозирам, че порталът, който е отворил към долната земя, сега е активен. Юсей! Роман каза, че ако не успеем да запечатаме всички кули на време, ще се появи кралят на долната земя. Знам. И подозирам, че това е той. Добре, значи трябва да го спрем. Въпросът е как? Това е... Знаците ни? Пурпурният дракон. В пурпурния дракон ли сме? Да, и сме се забързали на някъде. Ага, но мисля, че спирката ни дойде. Защото може да сте успели да победите тъмните белязани, но не на време, за да затворите портите към долната земя. Какво е това? Това е последният знак, но за какво ви е притрябвал? Искам да го използвам. Ей, какво прави? Металната ръка е проводник, устройство, което да прехвърли силата на пурпурния дракон в мен. Но защо? Какво ще правиш с нея? Какво друго, освен да стана най-могъщият човек и да управлявам света? И сега с моя тъмен знак и силата, която брат ми прехвърли, ще го направя. Ще се дуелираме на хребета на Кондора. Там ще ви смажа, белязани. Ще приемете ли този дуел или не? Разбира се, стига с поражението ти това нещо да си отиде. Вие, нещастни белязани, ще претърпите поражение. Да започваме. Тук никой не се страхува от теб, Годуин. Да започваме тогава. Ей, вижте! Няма начин. Знаците ни. Изчезнаха. Някак е успял да ги вземе за себе си. Няма да спра пред нищо, за да управлявам. Скоростният свят е призован. Сърцето ми забързано тупти. Трябва ли да се откажа, за да победиш? Остави това съдбата да реши. В дуел ме следваш плътно, за миг не ме изпускаш. Вятърът е моят спътник, с когото винаги препускам. Гледаш ме, когато изпреварвам, но съм само силует размазан. Утрото изгрява, ражда се нов ден. Велик живот започва за мен. Югио. Знаците на съдбата. Втора част. Предаваме на живо от Мемориалния парк Майя, където в 17:47 днес се появиха странни светлини над имението на директор Годуин и които приличат на формата на кондора от Наска. Както виждате, тази странна светлина е обградена от мощно синьо енергийно поле. Страхувам се, че не можем да се приближим повече, но дори и така е достатъчно, за да се види, че се случва нещо грандиозно. Сега единственият въпрос, който остава е какво точно? Въпрос на време е да ви победя, белязани. Нищо няма да ме спре. Кралят на долната земя се приближава бързо. И когато дойде, ще видите само как всичко около вас се разрушава, за да мога да създам един нов свят и да го управлявам. Трябва да спрем Годуин, но как? Като спечелим. Кроу, приключи ли с твоя ход? Приключих! Кой е следващият? Аз. Приготви се, Годуин, защото имам няколко изненади за теб. Но не са от тези, които се поднасят с поклон. По-скоро от тези, които поставят на мястото им мегаломаниаци, като теб.
Ето я. Първо слагам една обърната. След това призовавам голем на магическата дупка в защитен режим. Сега ще използвам специалното умение на голем. Веднъж на ход мога да намаля наполовина точките атака на чудовище в полето ми и да го използвам за директна атака срещу теб. В този случай избирам Лут Архидемон. Настоящият момент винаги е най-добрия. Покажи му какво можеш, Лут Архидемон. Дъжд от кости и черепи. Ей, искам и аз да се повеселя. И благодарение на една от обърнатите ми карти от предишния ход ще го направя. Играя картата Капан Танц на сенките. Ако чудовището нападне директно, танц на сенките се активира и губиш още 1000 точки. Какво? Видя ли? Опитах се да те предупредя, Гудуин. Може да притежаваш силата на светлината и на мрака, но не е достатъчно за това, което имаме ние. Силата да се биеш за справедлива кауза. А ако искаш още доказателства, ето, виж това! Играя напредваща атака. Този капан се активира, когато търпиш загуби заради ефект и ми позволява да призова едно тунер чудовище от ръката си. Тунер чудовището, което призовавам, е Синхробоклук. Свежо, поеми нещата, Юсей. Мой ред е. Първо ще настроя моя Синхробоклук на 3-то ниво с максимален войн на 4-то ниво. Двете чудовища се сляха в едно, но пък силно чудовище в замяна на това. Призовавам синхронно Стрелец на Боклука. Сега ще използвам специалното му умение. То ми позволява да премахна твое чудовище до крайната фаза на рунда. Нека стрелата ти полети, Стрелец на Боклука, и премахни лунен дракон Кия с забрана на мишената. Да, това получаваш, като се изправяш срещу трима, Гудуин. А това е само началото, нали, Юсей? Атакувай Гудуин директно. Благодаря. Току-що задейства капана ми, дар за безсмъртните. Ако едно от твоите чудовища ме атакува директно, аз нямам чудовище на полето. Атаката се отменя. Тогава призовавам два символа на паметник на жертвения камък. Има и още. Добавям безсмъртен земен дух към ръката си. Какво? Отмени атаката, призова два символа и се здоби с безсмъртен, само защото игра карта Капан? Този дуел може да е по-труден, отколкото очаквахме. О, да, така ще е. Светлината и мракът са могъщи съюзници. И двете са на моя страна. А скоро на полето ще има и безсмъртен. Слагам две обърнати карти и приключвам хода си. Знаеш какво означава това? Лунен дракон Кия се връща в играта. Не е добре. Сега е мой ред. Първо ще освободя двата символа на паметник на жертвения камък. Защото ти си прав, Джак. Моят безсмъртен земен дух скоро ще е на полето. Всъщност веднага. Покажи се, Виракочараска! Вижте, сиянието се приближава. Винаги съм искала да съм светлината, но не и да се превърна в такава. Бързо, да се махаме! Душите им. Той ги взима. Не, използва ги, за да зареди ужасното създание. Още лоши новини. Това нещо се приближава. И изглежда е поканило и приятелчетата си.
Надявам се подкрепленията ми да ви харесат. Да, може би е малко несправедливо да ви атакувам с чудовища, които не са в тестето ми, но когато човек има сили, би било срамота да не ги използва. Освен това не можете да ме спрете, белязани. Змия такава. Това е драконът на Акиза, а онзи е на Луна. Май ние белязаните също можем да помогнем с подкрепления. Нападнете ги! Древен дракон фея, атакувай! Давай дракон на черната роза. Добър ход, благодаря ви. Щом играе нечестно, ще трябва да отговаря пред нас. Да, не се тревожете. Пасим ви гърба. Да, аз също. Както и аз, винаги. Покрили сме ви, момчета! Тогава какво очакваме? Да победим! Защо се биете, след като съдбата ви е решена? Решена ли? Съжалявам, Гудуин, но аз смятам, че човек сам кове съдбата си. Както и аз, но това беше преди да опозная силите, които виждате. Сили, които се сляха с самата ми същност. Прав си, съдбата се кове. Но сега, когато управлявам светлината и мрака, тя се кове само от мен. Грешиш! Ако отказваш да ми повярваш, Юсей, ще ти покажа. Сраска. Специалното му умение ми позволява да намаля жизнените ти точки до една, само като пропусна фазата на битката. Сигурно се шегуваш. Не може да го направиш. Той ще е пушечно месо. Това е целта. Опитах се да ви предупредя. Вече е решено. С вас е свършено. С всички вас. Какво е станало с теб, Гудуин? На времето вярваше, че трябва да помагаш на другите, а не само на себе си. Кроу, не! Когато се опита да построиш моста за нас, децата от сателита, аз те боготворях, ти беше моят герой и знам, че дълбоко в себе си още си такъв. Грешиш. Вече просто не съм този човек. Напротив, знам, че не се получи както искаше, но трябва да разбереш. Дори само това, че опита да промениш живота ни изпълни с надежда. Виж, Гудуин, ако няма да си легендарният човек, който мислехме, че си, тогава ще ми се наложи да заема мястото ти, защото сателитът има нужда от своите герои. Внимавай! Бързо, Кроу, зад теб! Кроу, не! Това ще те научи да не ми противоречиш. Сега, докъде точно бяхме стигнали? А, да, спомних си. Щяхме да унищожаваме жизнените точки на Юсей. Не мисля! Играя обърнатата си карта. Обратно живота. С тази карта, ако в резултат на ефект се променят жизнени точки, аз ставам мишена на тази промяна. Не, това означава... Казах ти, че аз ще взема това място. Юсей е най-добрият ни шанс да спечелим и няма да ти позволя да го удариш. Дори да означава да рискувам всичко, за да го запазя. Приеми го, Гудуин. Силата, която ни изпълва за това, че се бием за доброто, винаги ще е по-голяма от твоята. Хайде, да приключваме. Но той ще бъде... Размазан. Лесно е да си смел, когато си глупав. Вира Кочараска сведи жизнените точки на Кроу до една. О, не! Кроу! Той е свършен. Съжалявам, Гудуин, но ако ще падам, ще го направя с стил. Познай какво! Обрат на живота има и друг ефект. Когато жизнените ми точки намаляват, едно от чудовищата ти се унищожава. Но това означава, че трябва да се избера. И аз избирам лунният ти дракон. Кроу, не! Глупако, когато лунен дракон Кия бъде унищожен, слънчевия дракон Инти възкръсва. Чакай, той се връща. И накрая освобождавам майстора на бронята, за да активирам картата капан Черно крило Котва. Това е Юсей и Джак. Страхувам се от тук нататък, ще останете само вие. Знам, че можете да се справите. Знам, че може да сте новите герои на сателита. О, това приземяване ще е доста твърдо. Той пада прекалено бързо. Кроу! Чакай, виж. Приземи се! Добре ли? Боя се, че не. Долу е.
О, не! Страхувам се, че ако Кроу не може да кара, не може и да се дуелира. Дано това геройство да се е заслужавало, но рядко е така. Приключвам хода си с обърната карта. Ще си заслужава. Само почакай да видиш, Гудуин. Кроу! Ще бъдеш отмъстен, приятелю. Сега е мой ред. Първо призовавам зловещ винт. След това го настройвам с лудия архидемон на ниво 4 и с голема на магическата дупка на 3-то ниво. Точно така, Гудуин, гледай как се трупа голяма сила в единствен съд и могъществото става още по-голямо. Призовавам синхронно червен дракон Архидемон. И какво? Дори да унищожиш слънчевия дракон, неговото умение ще унищожи чудовището ти. И ти ще понесеш загуба равна на точките му атака. Затова играя това. Капанът половин сила позволява да намаля точките атака на моя дракон Архидемон на половина в фазата на изчакване. Защо ще го правя ли? Защото ако имам чудовище с по-малко точки атака от най-силният звяр, не ми е позволено да те атакувам директно. А това означава, че слънчевият дракон Инти няма да използва специалните си умения срещу мен. Сега, червен дракон Архидемон, атакувай си с гарещ червен пламък. Не бързай толкова. Инти има и друго умение. Може да свали точките си атака до 0. Какво? Не е добре. Сега Инти е най-слабото чудовище на полето. А мисля, че знаем какво означава това. Именно, вече не можеш да ме атакуваш директно. Все пак ще трябва да се биеш срещу слънчевия дракон. Но тогава червеният дракон Архидемон ще бъде смазан. Не, няма. Играя форсиран набег. Сега, ако изпратиш една карта от полето в гробището, може да прекратиш фазата на битката за този ход. Хайде, Джак, само трябва да избереш карта. Не, Джак Атлас, когото познаваме, човек, който взема собствени решения, особено в дуел. Тихо! Джак, не го слушай. Просто се опитва да ти влезе под кожата. Не го слушай! Защо Джак не би искал да чуе истината? Именно тя го направи шампион. Бих казал, не слушай Юсей, Джак. Все пак няма да ти е за първи път да не се вслушаш в така наречените си приятели, нали? И мъдро си постъпвал, ако питаш мен. Не са ти нужни, Джак. Престани! Ти просто искаш да ни разединиш. Но няма да стане. Само казвам това. Преди време Джак Атлас беше велик дуелен шампион. След това попадна в глупавата история с приятелството и стана един велик никой. Хайде, Джак! Знаеш, че съм прав? Сега не си нищо повече от самотна спица на счупено колело без посока. Бледо подобие на дуелната легенда, която беше някога. Все още имаш време да станеш отново човекът, който беше. Да си най-великият дуелен шампион на нашето или което и да е време. Трябва само да обърнеш гръб на приятелите си. Тук и сега. Прав е. Време е да се дуелирам за себе си. Давай, червен дракон Архидемон. Атакувай Инти си с гарещ червен пламък. Атакувай, смачкай го! Гордея се с теб, Джак. Ти го направи. Дуелира се само за себе си. И сега ще си платиш цената. Активирам умението на слънчев дракон Инти. Сега не само, че червеният дракон Архидемон е унищожен, но ти търпиш загуба в размер на точките атака на дракон Архидемон. Защо го направи? Бяхме го притиснали, Джак. А сега получаваш лунен дракон Кия, защото той се връща, когато бъде унищожен Инти. Слагам една обърната карта и приключвам реда си. Хайде, не унивай така. Ще отнеме време да ти върнем изгубената слава. Повярвай ми, знам го. Все пак, Джак, трябваше дълго време да се боря сам, за да стигна където съм. Мисля, че осъзнах нещо. Не искам да съм като теб. Да си най-добрият е хубаво, но не когато го изживяваш сам. Най-важното е да има хора, с които да го споделиш. Да, Джак. Всички хора, с които се сприятелих, докато стигна до тук, ме научиха на това. Особено един много специален човек. Сега ще се отплатя на този човек, Гудуин.
Както и на останалите ми приятели, като загърбя завинаги дните си на самотник. Поне това заслужават за всичко, което направиха за мен. Джак! От днес ще рискувам всичко, което имам и което съм, за да върша каквото трябва. Както направиха някога за мен. Това е за теб, Карли. Гудуин, ти и мечтите ти за световно господство ще бъдат спрени. Глупак, наивните ти идеали не могат да ти спечелят състезанието. Приеми го! Доверието, което гласуваш на приятелите си, е неоправдано. Сега ще разберем, защото е ред аз да тегля, Гудуин. Ето така. Надявам се сега да преобърна хода на дуела. Първо, заради специалното умение на стрелец на буклука, лунната кия се премахва от играта. Мисля, че не. Играя капан. Унищожително питие. Сега, когато унищожа чудовището си, печеля жизнени точки равни на неговите точки атака. Както виждаш, чудовището, което ще унищожа е лунен дракон Кия. След като него го няма, слънчев дракон Инти се изправя отново. Толкова за великата сила на приятелството, Юсей. Искаш ли да опиташ още нещо? Приключих. Твой ред е. Пешки, глупаци, борите се, воювате и за какво? Независимо какво правите, краят винаги ще е същият. Предупредих ви, че съдбите ви са решени. Така е. Както и съдбата на целия свят. Всичко казано и направено от вас не означава нищо. Денят на страшният съд дойде. Времето ви изтече. Белязаните се провалиха. Следва продължение.